Моето име е Ангел Ангелов. Работя в системата на Български държавни железници пътнически превози от 2012 година. Буквално от чина в училище се озовах в кабината за управление на електрически локомотив. Започнах по-етапно да се реализирам в системата на Български държавни железници пътнически превози до ден днешен и се надявам и занапред да продължаваме да надградим и да надграждаме. Още от дете моята мечта беше да започна да работя като локомотивен машинист, да последвам стъпките на баща си, който ден днешен изпълнява тази длъжност. И през 2012 година започнах да работя в Софийското депо като помощник машинист. Изпълнявал съм тази длъжност в продължение на 4 години, след което минах курс квалификация и се преназначихме за локомотивен машинист на електрически локомотиви. А това, което най-много ме е впечатляло и най-много ми е дъхало мотивация да продължавам да работя тази професия е лятно време, когато вагонните състави към морето вече се увеличават поради увеличения пътникопоток. Вече влаковете започват да пътуват с по 13-14 вагона, 15. Като пристигне сутринта рано в крайна гара, влакът е пристигнал на време, и като свалиш прозореца на машиниста и погледнеш колко много хора слизат, всеки с багажа, с чадърите отива на плаж, едно от друго, хората минават, усмихват се, някои от тях те поздравяват. Това ми е дало усилие и мотивация да продължавам и занапред да си изпълнявам задълженията. В работа, която изпълнявам, ми харесва работата с хора. Аз комуникирам постоянно с моите колеги от всяко едно ниво. Хареса ми, че аз съм близко до локомотивите, за които отговарям. Не съм отдалечен от тях. Всеки един момент аз имам достъп до тях. И това ме прави пълноценен да изпълнявам моите служебни задължения, да съм близко до хората, с които работя и да съм близко до техниката, която трябва да се поддържи да се работи. В район Подуяне съм сформирал екип от млади специалисти, млади момчета, с които работим ежедневно и в момента се намираме в кабината на предпоследния доставен локомотив 8053, който днес е в район Подуяне за извършване на планова ревизия в обем И2 на около 300 000 км. 300 321 точно на време спрян за извършване на ревизия. Сега ще ви покажа основните елементи от пулта за управление на локомотива. Да започнем с най-важния, а именно това е спирачката на влака и на локомотива, която се реализира чрез изтегляне на този лост към нас до пълно спиране. Това е лоста за тяга и спиране. От тук локомотивният машинист командва тяговите двигатели на локомотива в теглителен и в спирачен режим. Бутайки напреде, се реализира потегляне. Дърпайки го назад, реализираме електрическо спиране. Третия джойстик е така нещо устройство, което автоматично поддържа зададената скорост от машиниста. То се нагласява, потвърждава се скоростта, с която ще се движи състава. И когато машиниста подаде команда за потегляне, локомотивът ще се движи с тази определена скорост, независимо дали изкачва баир или спускане на долнище. Той ще поддържа тази скорост, докато машиниста не се намеси и не каже на електрониката да зададе друга скорост за управление. Така. С тези три ключа тук, машиниста манипулира токоснемателите на локомотива. С този токоснемателя се вдига и се снема. С средния бутон машиниста манипулира главния прекъсвач на локомотива. С този бутон го включва и го изключва. А с този кръглия ключ подава 1500 волта напрежение към влаковия състав за климатици, за отопление и зареждане на акумулаторните батерии на вагонния състав. Този червения бутон, голямия червен бутон, като на всяка една техника, е бутона за внезапно спиране. Натискайки този бутон, локомотива автоматично преминава в аварийно спиране, токоснемателят се снема, изключва се и главния прекъсвач на локомотива. Това е бутон за аварийно спиране с фиксация. Работи по този начин. За да го блокираме, просто го изваждаме нагоре. Така. Винаги, когато локомотива е в движение, локомотивният машинист задължително трябва да държи или този голям педал натиснат, или джойстика за тягата натиснат и държан постоянно, или един от двата бутона за маневриране натиснат и задържан постоянно. Когато локомотивът му подаде този звукосигнал, машинистът е длъжен да отпусне натиснатия бутон и да го натисне отново и да продължава да бъде в задействано положение. В противен случай, след около 3 секунди настъпва аварийно спиране.
Това е така нещо устройство за бдителност на локомотива. Без това изправно устройство локомотива няма право да излиза от депо, дори за извършване на маневра. Това е едно от нещата, които се следят и от електронната система, която записва данните на локомотива, дали има манипулации върху това устройство. Целта е, че машиниста е на място, че той е в кондиция да управлява локомотива, че не му е станало, дай си Боже, нещо, не е припаднал, не е загубил съзнание. Предимството на новата техника е, че тя е изключително много по-благоприятна за експлоатация от локомотивния персонал. Микроклимата в тази командна кабина е много по-комфортен, много по-щадящ здравето, слуха на колегите. Климатизирана е кабината, херметически се затваря. Локомотивът също така е снабден и с подово отопление на пода, което работи само когато навънка температурите са под минус 8 градуса. Всяка една командна кабина е снабдена с два дигитални дисплея, еднакви по конструкция. Разликата е в информацията и боравенето на машиниста с двата дисплея. През единия се извършват всички технологични тестове на локомотива, докато през другия се въвеждат данните на локомотивния машинист, данните на влаковия състав, който ще се обслужва, и на него излиза и моментната скорост на движение на влака. Има радиостанция, снабдена с GSM-R, снабдена е с видеонаблюдение. Има по две камери, отляво и отдясно на локомотива, които показват, снимат назаде. Значи лява и дясна камера, които снимат назад от локомотива. Тези камери имат нагреватели на блендите, които, ако се получи запотяване на блендата на камерата, това ще го изсуши, ще го премахне. Локомотива също така е снабден с система за пясъкоподаване на пясък. При движение напред, при команда на машиниста за подаване на пясък, локомотива подава пясък на първа и на трета колос по посока на движение отпред пред колоста, с цел увеличаване на сцеплението, когато примерно железният път е мокър, има слана. Локомотива има изградена и система за смазване на ребордите на челните колоси на първи и на четвърта колос, която работи при скорост над 25 км в час. През 400 метра има впръскване по 5 секунди на смазочен материал в самото закръгление между повърхността на търкаляне и на реборда с цел намаляване и износването на ребордите на колелата. Намираме се в машинното помещение на локомотив 80-та серия. В процеса на извършване на ревизия в обем И2, каквато е нашата днеска, се извършват тестове на всичките консуматори от спомагателните машини на локомотива, което експлоатационният персонал няма как да прави на открит път. Те се извършват само когато локомотива е при нас в базата за ремонт. Аз в момента ще ви покажа примерно принудително пускане, да кажем, на втори вентилатор за охлаждане на тяговия двигател. По този начин с тези предпазители можем да пускаме различни консуматори от локомотива, да проверим тяхната работа на място, без да се намираме под високо напрежение от 25 кВт, напълно безопасно за ремонтния персонал. Всеки един от новозакупените 15 локомотива, БДЖ го брандира в зелен цвят. Беше изготвена анкета от дирекция продажби и обслужване с, мисля, че бяха 4 разновидности как да бъде фолиран локомотива, и най-много гласове събра сегашното фолиране, както изглежда зеленото, като всеки един от локомотивите е кръстен на български владетел. Започвайки от Хан Аспарух и до последният, който е 15 локомотива, последният 8054, който е цар Борис III. Отстрани до вратите за качване в локомотива, до името на владетела, има разположен QR код, който чрез сканиране с мобилно устройство ще ви покаже историята на съответният владетел.